Здравейте, готини пичове! Аз съм Рамис, а вие гледате Fishing Files. Очевидно не съм в България. За моя голямо щастие и удоволствие съм на море. И то не е къде да е, а в Гърция, Левкада. Както предполагам, знаете, аз съм лайт и ултралайт маняк и поради тая причина най-накрая реших да отида, защото последните два дена съм се отдал на абсолютен релакс и другото ми любимо хоби – подводния риболов. Поради тази причина днес най-накрая стигнах до скалите. В момента си търся едно приятно местенце, на което мога да се скрия леко така на сенчица. Поради тази причина съм си взел две малки въдички. Едната е джигова с тест по примамки до 6 грама, а другата е спинингова с тест по примамки до 7 грама. Имам няколко нови примамки, които възнамерявам да ползвам и искам да пробвам. Джиговата въдица съм я монтирал с един дропшот, който ще бъде може би с около 3 до 3,5 грама утежнение. На спининговата въдица възнамерявам да закача едно малко ново воблерче, което също много искам да изтествам, както имам и едни малки рачета. Много се надявам да открием малки шарени рибки и да ви направя свидетели на едно много приятно Light Rock Fishing приключение. Сега ви слагам на камерата на гърдите и се надявам да ви бъде приятно. Ако не сте се абонирали за канала, сега е момент да го направите, като натиснете бутона Subscribe, ударете един палец нагоре или палец надолу, както ви душа желая, за да ме подкрепите в това начинание. Чукнете камбанката, за да получавате всички известия, когато качвам нови клипове в канала. И се надявам и ви пожелавам приятно гледане. Тук намерих едно малко стълбище, което води додолу. Надявам се да мога да се придвижам по скалите. Да видим, какво става тук? Красота! Ако е... Охо! Виж каква риба. Лаврак. Това е лаврак. Не ме вижда. Един тук един воблер. Прибира една муха в повърхността. Хай, сега да видим, ще мога прибира. Я се. What is this here? Fish? Yeah. From here. Yeah. I go for swimming from there. Ah, really? Really, everybody come for swimming here. If I like it, you go there one. I will go. I just arrived. You do it here. Yeah. No. Okay. I will go. I will go. Don't worry. I will go. Ah. Yeah. Excuse me? I saw a lavraki here. Ah, you see lavraki? Yeah, here. See. Listen. Look. Here, here. See? Thank you. Хвана се. But good. Stop, yeah, it's for... I will release, don't worry. Something here for me. Just among the group of swimming, you decide. Хвана се едно лавраче. Ето я примамката. Хъмбек. Си бъз 33 мм. Малките лавраци редно да се освобождават. Заради това... Така и ще направим с този. Give me five. But sometimes... Go. Do whatever you want. The beach is for everybody, you know. Have a nice day, man. След като имахме неприятна среща с неприятен грък, който ми развали удоволствието от хубавата рибка, продължавам по острите скали в търсене на перспективни места. Сложно е, но, както всички знаем, за хобито правим невъзможни неща. Порт полиц, шо да ни видя. Но пак да сметнеме това. Новата примамка на Seabus Humback 33 ли беше? Направо го приспа. Сега, мисля да започнем от тук, перспективно местенце изглежда. Да видим какво ще стане. Ето го въблерчето. Ало просто убиец. Възнамерявам да го изтествам много сериозно на речните кефали, aka кленове, които аз много обичам и нямам търпение да се върна към. А сега, възнамерявам да мина към силиконите, за да преслушаме дъното. Тук има разни места, така изглеждат перспективни. Ще видим дали няма да откриваме някоя шарена рибка. Друга нова примамка, която така много искам да тествам, е тези рачета на Bait Bread. Размера е 1,5 инча. Не знам, изглеждат много добре. Точно за тук са според мен.
Ето това чудо. Уха. И мирисът. Слагаме на много малко оловце. Грам и половина глава тип чебурашка. Така както го гледам рачето, ето тук имаме като очички. Аз обикновено обичам там да ми излиза куката. Вкарваме през допенцето. Вървиме и като стигна до очичките, оп, пак ми падна ловцето. Като стигна до очичките, просто изкарвам куката и имаме монтаж. Може малко накриво, обаче жегата е невероятна. И този гръб малко ми издразни и още не мога да се успокоя. Ето го рачето. Много обичам такива цветове за морето. Наистина добре работят. Тук сме по-скоро за разни перки или за бати. Приятелчета. Няма да видим какво може да се извади. Добре, мисля да продължа по-нататък, защото много ме духа и се опитам да намеря малко по-завето място. Хоп! Ето това е магията на Light Rock Fishing. Тая примамката, bait bread, радче, 1,5 инча. И сега, скъпи приятели, както ви показах в предишното видео, е момента да изтеглим победителя, който ще спечели точно ето това, за да може да си хваща малките красиви рибки. Здравейте, приятели, аз съм Рамис, а вие гледате Fishing Files. Извинявам се за закъснението, с което ще изберем спечелившия, който ще спечели мини лип гриб, но докато бяга в Гърция ми беше невъзможно да аплодвам и едитвам видеята. Заради това ще го изберем сега. Иван Тодоров, честито! Ще ти оставя коментар. Наслаждавай се на мини лип грипа и дано можеш да го използваш с малки, красиви, шарени рибки. Честито на победителя, вече можеш да прави ето това. Light Rock Fishing, Mini Lip Grip. I love this game, that's it. Сега продължавам нататък. Там виждам едно затишие и си мисля, че може би евентуално мога да се крия от вятъра. Не знам дали шумът от вятъра много ви притеснява. Извинявам се за което. За съжаление си взех микрофона, а какво да правиш? Така става. Катаренето продължава. Мисля малко тук да се пробвам. Видиме, няма ли да си се появи някоя рибка изпод този камък. Вятъра малко ни пречи. Заради това след малко ще мина към дропшота. Той ще бъде с 3,5 грама отежнение и ще бъде много по-статичен. И съответно ще ми позволи да държа примамката по-близо до мястото, където искам да бъда атакувана от рибките. Сега ще играя, тук ще има кълбане. Знам ли? Хоп, ето го. Хоп, и откачи се. Просто е голям кеф, наистина уникален. Рачетата са много добър избор и са много подходящи за light rock фишинга. И въобще, нали, за морския риболов. Както впрочем, най-вероятно и за сладководния. Свалям примамката от дъното, търся рибките около камъчетата. Като казвам камъчета, имам предвид колко по-голямо камъче, толкова по-голяма рибка. Нали така се казва? Под голям камък, голяма риба се крие. Ето го. Оп, леле, откачица. Добре, хареса им, мирише примамката, има аромат. Забелязал съм, че ароматните примамки също много така добре провокират морските риби. Хвърлям и чаквам да пропадне и почвам да прокарвам. Със съвсем леки и плахи придърпания. Ето тук виждам едно заливче, което най-вероятно ще спрям да се скрива вятъра. Колко жалко! Изпуснахме, това беше по-едра риба, много съжалявам, наистина не очаквах. Откачи се, изпляска във водата. Просто не очаквах. Беше доста по-едра риба, може би малко групърче. Много жалко. Съжалявам. Обаче примамката на bait bread определено я харесват. Не мога да кажа лоша дума. Едното кръче вече му липсва. Но това беше хубава рибка. Просто жалко наистина, че не можах да ви покажа. Най-вероятно беше малко групърче, което също щеше да бъде освободено така или иначе. Но жалко, че
не можа да дойде за фотосесия. Ого, тук е много опасно. Съответно ви да не правите така. Ще мина малко тази страна. Оп. Ако случайно не знаете, релеф в южната ни съседка е изключително неблагоприятен. От към лесност. Но пък аз не съм фен на местата, които посещават всички. Истински предпочитам и обичам дивотията. Воляш, че са много приятни и съм сигурен, че ги провокира, стига да съм около. Добре, мисля, че е време да продължим с дропшота. Така, имаш една примамка на Бейт Бред, също много така изглежда перспективна. Това е Edging примамка. Отново леко мирише, има си две опашчици. Тя може да е Edging примамка, обаче аз възнамерявам да я ползвам за дропшот. Така, това ми е кукичката, това ми е отъждението. Взял съм си полука и пуснах по-дълъг повод, за да мога да ги търся малко по-високи пласт. Или по-скоро да анимирам примамката малко по-добре. Така. А, много духа. И много трудно с най-леките примамки. Но... О! Да. Току-що изпуснах на първата риба на дропшота. Добре, мисля, че и тази примамка на Бейт Бред ще сработи чудесно. Не се опаквам. О, наистина е много приятно. Изглежда много красиво. Вижте. Много красив профил. Хе, поне според мене. Предполагам, че за рибите. Добре. Дропшота е много лесен метод, защото всъщност единственото, което се изисква е да държите линията изпъната и леко да анимирате примамката. На тази макара линията ми е с размер по японската номерация PE02. И е толкова тънка, че направо не виждам къде ми ходи влакното. Ето, пускания до камъка. Ето го. Оу, откачи се. Не, ще ги откачам. Да, определено им харесва примамката. Ето как е смъкна. Хубава примамка е. Ще имаме успехи с нея. Light rock fishing е просто наистина любимото ми занимание. Не знам хората, твърдат, че адреналина е при големите риби. Аз просто... аквариумните да изпира много на кеп. Друго си имаме всяка проводка да имаш кобен. А и както видях, ти ми изненади. Аз малките така ми е изключително удоволствие. Ето ви. Шор. Оп, ето. Оха, как хубаво се борят тия перки. Красиви рибки са. Ето и тази примамка на Бейт Бред ти разписахме. О, каква е дебеличка. Е, красота просто. И разбира се, релиз. Оп! Наскоро. Просто ако вятъра беше малко по-благосклонен, ще има по-добър аспект, защото наистина много трудно се контролира толкова малки примамки. Пропускам калванът, както в момента. Току-що. Уау! Огромен скакалец в сол. Нека му си го хареса. За съжаление, нещо нямам успех с дропшота. Заради това ще премина към старият и добре познат джиг. Ще наложи да използвам спининговата въдица, защото имам готов монтаж с карабина, а другата е вързана директно на дропшот и трябва да превръзвам, а всъщност нямам много време преди да се стъмня. Заради това действам по този начин и да видим дали ще успея да издържа още някоя друга шарена рибка. Като цяло, шарените морски рибки предпочитат кричари и всякакви видове рачета или скаритки вършат работата. Това е light rock fishing. Леки примамки, леки въдички, приятен риболов е. Много шарени и красиви рибки. Много почуквания, много калваната и когато човек им напи подсаката, просто наистина може да се прави много приятен и динамичен риболов. Оп, още една рибка. Примамката на Бейт Бред. Рачето просто ги разцепва. 1,5 инча. Погледнете. В останцето му е. Ах, как ми харесвам тия перки. И довиждане.
Взехаме го. Примамките идва в пакетче от 15 бройки, което е много подходящо за морския риболов, защото, честно казано, са си консуматив. Както виждате, рибките имат остри, ситни зъбки и просто се сипват силикончетата. Раде. Ето го. О, тази малко по-борбена. Добре. Поредната красавица. Ай, просто тази прималка е виец. Красота. Прекрасни рибки са. Много обичам да ловя малки шарени рибки. И наистина мисля, че в това е магията на Light Rock Fishing-а. Просто са красиви. И разбира се, релиса с мини лип грип е нещо изключително удобно. Още веднъж честито на печелившия. За това ви говорих, че са консуматив. Просто я няма. Половината липсва. Айде бе. Ето го. Да, да. Значи, рачето на Bait Bread определено е фаворита за днеска просто. Опа, още една красива шарена рибка. Ха-ха. Сега това е един вид папагал. Мисля, че е много, много, много красива риба. Наистина е прекрасна. Така ето тук вече определено визат. Просто вижте зъбките. О, красота. Прекрасна е. Това е рибката. О, просто наистина е много красива. Какви цветове? Ще трябва да я направя една снимка. И разбира се, релиз. Приятели, с тази рибка мисля да сложа край на нашия кратък следобеден Light Rock Fishing. Надявам се видеото да ви е харесало, опитах се да ви направя свидетели така на моето леко кратко приключение. Надявам се също така да оценихте красотата на природата, така както аз си оценявам. Просто наистина обичам Гърция, обичам да съм тук, обичам морето, обичам красотата на малките шарени рибки. Зад мене са сърфовете, срещу мене вятъра. Това е което можахме да направим за днес. Надявам се да ви е било приятно. Ако не сте се абонирали за канала, го направете. И до нови срещи с Fishing Files. Чао!